Днес ще ви разкажа за една система, готвим веднъж, ядем цяла седмица, която, така се казва системата, която ви пести време през седмицата за подготовка на вечерите. Защо време през седмицата? Защото имате един ден, в който правите подготовка и има някои стъпки интересни, които сега веднага започвам да ви разказвам. Както ви казвах, системата се казва готвим веднъж, ядем цяла седмица. Но всяка седмица за книгата се третира като 3 вечери. Може би, всъщност едната е да излезете навън, едната е да ядете остатъците от предните или допълнителното количество храна, която е от предните дни. Има и няколко допълнителни опции, които да включите в менюто, но пък в крайна сметка има 26 идеи за седмици, в които имате точните ястия, списък за пазаруване, точно какво да подготвите и затова смятам, че е изключително полезна и за начинаещи домакини, защото всичко е стъпка по стъпка. Книгата обаче е на английски. Ще ви оставя линк, ако искате да си я вземете, но това видео реших да направя за тези мои абонати, които не знаят английски и биха искали да чуят за системата. Ще ви разкажа основната концепция, ще ви кажа и аз как съм си я видоизменила. Не съм си купила книгата. Първо, защото малко са ми странни рецептите, но пък идеята е много ценна. Освен това, има няколко самата дама, авторката, има YouTube канал, в който на английски показва всичките демо седмици. Мисля, че 11 демо седмици, в които може да добиете още по-добра представа какво точно представлява. И аз съм си го адаптирала с рецептите, които отговарят на нашия вкус и на това, което ние най-често готвим в къщи. Интересното в тази система е, че се използват малко продукти, с които обаче да направим различни ястия и то идеята е да направим заготовките, да знаем какво ще приготвим през седмицата и само да ги сгубим набързо, когато си приберем от работа. Това е за тези от вас, които искат прясно приготвена храна, топло приготвена храна, но много набързо, за да не губите часове в кухнята. Основната идея в системата е да се използват 3 основни продукта – протеин, въглехидрат и фибри. Ще ви покажа сега една демо седмица от книгата, ще ви покажа как съм си я видоизменила и след това ще ви провокирам в коментарите да изтествате вашите способности, така и вие ще си получите идеи и всички, които четат, могат да си вземат нещо интересно. Както казахме, избирате си 3 основни продукта. В демо седмицата, която е представена от книгата, използват пиле, използвате зелен боб за фибрите и ориз като въглехидрат. Предлагат да се направят 3 рецепти, които са малко странни за моя вкус и затова си ги променям, но рецептите са пиле с зелен боб на тиган, пиле Везувио и пиле с бекон върху картофено пюре. Не, че е нещо, което не можем да се поинтересувате, всъщност самата рецепта си е дадена в книгата, но ако не искате да си я купувате и да използвате концепцията, аз примерно ще ви кажа с какво би го заменила. Но само след секунда, за да ви кажа още веднъж, за да стане ясно какво точно включва тази система. Избираме 3 основни продукта. След това подготвяме максимално много неща в почивния си ден, така че всичко да бъде сложено в хладилника и да ни очаква само да го сглобим и да има усещането за току-що приготвена вечеря. Между другото, за тези от вас, които са скептични и сега ще ми кажете да, заготовки, само да ви напомня, че всички ресторанти използват заготовки. Никой не прави нищо от нулата, когато отидете, най-малкото, защото не ви се чака 1 час, за да получите някакво ястие. И моята интерпретация на това нещо би била да си взема пилето, цяло пиле, както те препоръчват тук, цяло пиле, да го изпека в ерфрайера. Ако сте пропуснали, любимото ми пиле е цяло печено пиле в ерфрайер. Става много по-хубаво от пиле на грил. Става много по-хубаво от пиле на фурна.
Много е вкусно, опитайте, а и отнема супер малко време. Това не е канал за готвене. Но днес ви говоря толкова много за храна, защото тук е важна системата. На мен ми е важно всички заедно да прекарваме много по-малко време в кухнята, да посигуряваме на семейството си здравословен и топъл обяд и вечеря и това да не се отразява зле на нашия бюджет. Тоест, да влизаме в рамките на бюджет. За това ви говоря днес за храна. Да не се объркате, че съм кулинарен канал. Не съм, въпреки че готвя всяка вечер, или поне така се старая, защото обичам семейството си, защото искам храната да е пълна с любов. Аз вярвам, че с настроението, с което е създадена храната, това и получаваме. Колкото повече любов, толкова ни е по-вкусно. Връщаме се на печеното ми пиле. Така, изпичаме го за вечеря номер 1. Печено пиле, плюс през това време, докато се пече пилето, сваряваме картофите и си правим една хубава картофена салата. След това, в ден 2, имаме вече част от изпеченото пиле. Съответно, ако планирате да използвате тази система, се подготвяте с необходимите количества за всички ястия. Тоест, един път ще варим картофи за двете ястия, един път ще печем пилето и така нататък. Можем да си направим също салата, картофи и пиле, някаква майонеза или някакъв сос и нещо друго да добавим и да стане вкусна картофена салата с картофи и пиле. Може също да направим пиле с зелен боб яхния, за да използваме и зеления боб. А може да направим и пилешко с ориз по-китайски или нещо подобно. Разбирате каква е идеята? Събираме си няколко ястия, които използват същите продукти, но комбинирайки ги, изглеждат като съвсем различно ястие. Тук отново може да ви помогне или Google дори, или ChatGPT, като просто запишете ястия, които използват печено пиле и картофи или пиле и картофи. Ако не ви хареса нищо от опциите, които ChatGPT ви дава, може да му кажете, дай ми още 5 или не ми харесва това, добави онова, не обичам еди какво си, може да си говорите с него като с стандартен, като с нормален човек. Той има много повече информация даже. Помислете сега малко вие и ми отговорете в коментарите. А може да използвате и ChatGPT, ама може и да не използвате. По-забавно ще бъде, ако не използвате. И ми напишете вашето предложение за любими ястия, които използват 3 продукта. Може да не са тези, които сега ви дадох за пример. Може да използвате нещо съвсем друго, но все пак да обърнете внимание, че е добре подготовката да бъде една и съща. Тоест едновременно не може да подготвим да са все варени картофи, да не са картофи, които един път се пържат, един път се варят, например. Или третия път се пекат. Това е за да спазим най-добре системата. И когато отговорим на всички условия, т.е. хем една и съща да е подготовката, хем да са едни и същи продукти, печелим няколко неща. Първо, пазаруваме по-голямо количество от съответния продукт, което най-вероятно ще ни излезе по-изгодно на джоба. Второ, отделяме едно и също време за подготовка на храната и след това печелим, когато се приберем, всичко да се случи по-бързо. И сега ще ви кажа и още един трик, но напомням ви, че очаквам вашите предложения в коментарите долу. Най-добрите предложения ще сложа в групата, което ми напомня да ви поканя отново в групата. Ако за първи път попадате на такова видео и сега чувате, че имаме група, в която правим безплатни предизвикателства за спестяване, ви каня, очаквам ви. Ще бъде много приятно да имаме и вас в групата и заедно да си говорим за съвети за спестяване, да си говорим за това как можем да се снабдим с парите, които да ни помогнат да си купим нещо хубаво. Аз не съм само за спестяването, няма да ви казвам, че е грешно да си купувате някакви неща. Сега ако налага се да го уточня това нещо, ако за първи път попадате на мое видео, не съм по принцип за спестяването, а просто за да харчим планирано, за да имаме нещата, които искаме, не просто да ни се изплъзват парите и пак да не можем да си купим това, което сме искали да си купим. Трикът, който ви обещах, е да комбинирате тази система. Първо я опитайте така, както е в този вид. Предполагам, че ще ви е много интересно да имате една различна седмица. Най-малкото ще е това. Второ, може да си вземете нещо, което да ви спести време в кухнята.
И след това трика, който бих ви препоръчала да използвате, е системата комбинирана с моята система за съставяне на менюто плюс пазаруването. Това ще ви спести още повече пари. Ако не знаете за моята Viral система, с която може да спестите половината си бюджет за храна, ще ви оставя тук видеото, за да я видите и да не се бавите и да спрете да си харчите парите ненужно. Гледайте, а ние минаваме нататък. Пробвайте системата и ми оставете коментар да ми кажете плюсове, минуси, какво мислите за системата, ще ми бъде интересно.